Наградата на Херцога на Единбург е международно приет сертификат и награда за хора между 14 и 24 годишна възраст. Има 3 нива – бронз, сребро и злато. И във всяко от ниво един човек трябва да избере 3 активности – доброволческа активност, физическа активност и ново умение, което иска да научи. Умението, което развивам е барабани, спорта ми е степ аеробика, благотворителността ми е евент менеджмент за децата на детската градина на Britannica Park School, The Castle. Аз се боря за ниво сребро, като моята физическа активност е пилатес, моята доброволческа дейност е Българския младежки червен кръст. Аз съм координатор, следователно имаме изключително много дейности в училище. Най-важното е да се каже къде се намира човек. Някой може да предположи защо е това. Исках да се науча как да говоря пред аудитория и това ми беше новото умение. Доброволчеството ми беше да доброволствам в детски дом от Фондацията за нашите деца. Приключенското пътуване е задължителна част от наградата, която на всяко ниво се прави. Нашето приключение се проведе в Витоша. Беше 3 дни ходене, 2 нощувки. Най-предизвикателно за мен беше място, където ние пренощувахме, защото това беше много извън моята зона на комфорт. Най-голямото ми предизвикателство беше тежкия багаж. Най-предизвикателно беше по време на пътешествието самия терен. Най-ценната част за мен е самия поход, защото освен, че опознах моите съотборници, сам се предизвиках и успях. Имахме шанса да влезем в теми, които е трябвало да обсъдим много отдавна. Най-ценно за мен бяха спомените, които направих. Това със сигурност ще го помня за цял живот. Историите, които сме си разказвали, колко сме се смяли. Огъня, който запалихме, страхотните гледки, които видяхме, беше наистина страхотно.